Районната прокуратура привлече като обвиняем Антон А. на 35 години от Стара Загора за това, че в периода от началото на месец август 2013 до края на месец януари 2014 година в град Севеш, Република Полша, набирал, транспортирал и приел отделно лице от женски пол с цел да бъде използвано за развратни действия, независимо от съгласието, като деянието е извършено чрез използване на принуда и чрез обещаване и даване на облаги. До момента е установено, че през лятото на 2013 година обвиняемият и 42-годишната пострадала жена отпътували за Република Полша. След като се установили в полския град, обвиняемият я принудил, като упражнявал физическо и психическо насилие над нея, да предлага сексуални услуги на различни мъже, с които се срещала по улиците на града, като по този начин си набавили финансови средства. Старозагорецът е задържан за срок до 72 часа. Предстои районната прокуратура да внесе искане в съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража.